Здравейте! Сега ще ви направя демонстрация на нашия комплект за скрита аудио-видеокомуникация чрез миникамерата. Това тук е предавателчето, по-точно приемника на камерата, който има букса за слушалки, букса за зареждане с зарядното, което е в комплекта, и тук букси за допълнителна памет чрез външни хард дискове и слот за карти, пак за допълнителна памет. Има два режима, на приемане и на плеер, за да гледате клиповете. Тук е зарядното, а тук е комплект с кабели за връзка с телевизор. Това е самата камерка. Тя е с размерите на пакетче дъвки Orbit. Това е нейното зарядно. Камерката има микрофон тук и окото е тук. Има бутон за включване и изключване. След като е включен, лампичката светва, а тук е буксата за зарядно. Не е необходими някакви настройки, те предварително са зададени. Включвате плеера чрез бутона и вече виждате камерата как работи. Камерата е направена да чете текст. Тя се монтира или в ръкав, като се направи дупчета с капса, или някъде тук. След като направите запис, може да гледате в реално време, може да записвате, включвате на другия режим на плеер и може да изгледате клипа. И двете устройства са с вградени литиево-ионни батерии, които се зареждат с зарядните. Това беше демонстрацията на вариантът за скрита комуникация аудио-видео чрез миникамерата.